Сралджа тръгва история, асфалтова ваза, нейна територия. О, мама, лей, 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 но, лей, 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 лей. Божидар Хо, Божеджано хостел, вдига летвата високо и действа смело. Уважение към всеки, който го заслужи, но на никого аванта закона изслужи. Душманите лаят, от злоба се топят, докато нейните милиони брой се броят. Вали гърми в Римере в оборота, тук се живее само висок клас живота. Високобюджетни жени тя прави пари, а на завистниците казва: гледайте и вижте ги. Който иска с нея, който може срещу нея, тя е шефката, Боже, за която бея. Тя не търси слава, лайфове ефтини. Божидар показа се, доказва се пред всички. Германия и Белгия, името Боже се закон. В Холандия и Испания я посреща с поклон. И в България е истинска емблема, втора като Боже в тази игра няма. Чиста позиция, респект и авторитет, всичко подредено, всичко е в разчет. Пази гърба и мощен и непобедим, майка и син, хала от гранит. Всеки душман пред тях остава разбит. Шефката Божеско и са вечерния кошмар.